Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес отбелязваме 9 май, Денят на Европа, празник на Европейския съюз и на единството и мира на нашия континент. Европейския парламент в Страсбург му посвети специален дебат, последни новини и коментар на живо от там ще ви покажем след минути. Празникът се превърна и в ден на солидарност с народа на Украйна. Там тази нощ бяха издадени предупреждения за въздушна атака за цялата страна, а сраженията продължиха. Символично, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен пристигна в Киев за разговори с Володимир Зеленски. Още от Десислава Апостолова. В Брюксел празникът на Европа започна с издигане на знамето на Украйна пред Европейската комисия. В същото време в Киев Урсула фон дер Лайен отдаде почит на украинските войници, убити във войната с Русия. Зеленски и фон дер Лайен обсъдиха търговските ограничения върху някои украински стоки, въведени от държавите от първа линия. Според украинския президент, те са абсолютно неприемливи и действат в полза на Русия. За съжаление, срещнахме проблеми там, където очаквахме силна солидарност. Протекционистските мерки от нашите съседи са, меко казано, разочароващи. Ограниченията на нашия износ са абсолютно неприемливи, защото те помагат на агресора. Очакваме подобни мерки да бъдат наблюдавани и подобни мерки да не се взимат без консултации с Украйна. Очакваме силни общоевропейски мерки. Очакваме тези ограничения да бъдат премахнати възможно най-бързо. Фон дер Лайен обеща на Зеленски държавите от Европейския съюз да увеличат военното си производство и да ускорят доставките на боеприпаси според нуждите на Украйна. Тя съобщи, че 11-тият пакет от санкции ще бъде насочен към тези, които се опитват да заобиколят ограниченията срещу Русия. В последно време забелязваме нетипично увеличаване на търговския обмен между Европейския съюз и някои трети държави. Продуктите от този увеличен стокообмен стигат до Русия. И затова ние ще предложим нов инструмент за борба с заобикалянето на санкциите. Ако видим, че стоки стигат до Русия през трети държави, ние може да предложим на държавите да санкционират този износ. Този инструмент ще се използва внимателно, но не трябва да има съмнение, че ще работим срещу заобикалянето на санкциите. Европейската комисия предприе необичайна стъпка и обяви предварително пътуването на фон дер Лайен в Киев. До сега от съображения за сигурност посещенията на високопоставени лица в Украйна се пазеха в тайна. На този фон през нощта Русия изстреля най-малко 25 ракети, като голяма част от тях бяха насочени към столицата Киев, но според украинските власти почти всички са били свалени. Висш административен съд в Берлин забрани на 9 май руски и съветски знамена да бъдат развявани по време на възпоменанията за края на Втората световна война. Аргументът е, че те, както и георгиевските ленти, могат да бъдат тълкувани като символи на подкрепа за руската война срещу Украйна. В Москва Владимир Путин обвини Запада в разпалване на русофобия и обяви, че светът се намира в повратна точка. Той каза това в речта си на Червения площад. Русия отбелязва на 9 май победата срещу нацистка Германия в Великата отечествена война, както в страната наричат Втората световна. С какво военния парад се различаваше от предишни години, вижте материала на Теодора Гатева. Традиционно начало на парада. Тази година обаче събитието е значително по-скромно и продължи едва 45 минути. По Червения площад преминаха около 8000 военнослужащи. За сравнение, миналата година те са били над 11 000. Срещу страната ни отново се води истинска война, каза в речта си Владимир Путин. Днес цивилизацията отново се намира в решаващ преломен момент. Срещу нашата родина отново се води война, но ние дадохме отпор на международния тероризъм. Ще защитим и жителите на Донбас, ще гарантираме сигурността си. За нас, за Русия, няма неприятелски враждебни народи, нито на Запад, нито на Изток.
Путин за пореден път обвини Запада в разпалването на конфликти и в русофобия. Западните глобалистки елити се опитват да утвърдят своята изключителност, разиграват хората и всяват смут в обществата, провокират кървави конфликти и преврати, сеят ненавист, русофобия, агресивен национализъм, унищожават традиционните семейни ценности, които правят човека човек. И всичко това, за да продължат да диктуват на народите своята воля и своите правила. Забравили са до какво доведе безумието на нацистите. Забравили са кой разгроми това чудовищно, тотално зло. Без модерни танкове, само Т-34, които се смятат за един от символите на руската победа във Втората световна война. Няколко бронирани машини, ракетните комплекси Искандер С-400 и Ярс. Това беше техниката, която премина по Червения площад. В небето над Москва обаче, въпреки хубавото време, не прелетя нито един самолет. Сред зрителите бяха около 500 участници във военните действия в Украйна. Путин благодари специално на военните на фронта. Заедно с него на трибуните бяха само лидери на бивши съветски републики – Армения, Беларус, Казахстан, Киргизия, Таджикистан, Туркменистан и Узбекистан. Парадът премина при изключителни мерки за сигурност, а властите се оправдаха със съображения за безопасност за това, че шествието е било толкова скромно. Европейският съюз е проект за мир, за икономическа стабилност и проект за сигурност. Това каза в навечерието на 9 май председателят на Европейския парламент Роберта Мецола. Тя даде 30-минутно специално интервю за европейските обществени телевизии. Чуйте още. Това, което не сме и предполагали миналата година на Деня на Европа е, че днес все още ще продължаваме да говорим за инвазията на една страна в друга. Всеки ден украинците са подложени на бомбардировки, докато защитават основни ценности и свободи, които ние в този парламент бяхме приели за даденост. Тази седмица ще се опитаме да одобрим извънредно решение за изпращане на повече боеприпаси на украинците, за да могат да защитават страната си. Докато сме на тема за Деня на Европа, бих искала да очертая още нещо, за което гласувахме единодушно. И то е, че всеки един държавен и правителствен ръководител е за приемането на Украйна за страна кандидат за членство в Европейския съюз. Това е не само символично, но и възможно най-силното послание, че Европейският съюз е проект за мир, проект за икономическа стабилност, проект за сигурност. И не на последно място. Когато една страна гледа на Европейския съюз като на свой дом, моята позиция е, че Европейският съюз трябва да държи вратите си широко отворени и да не подценява последиците от определени решения, като това дали да приеме дадена страна за член. Също, ако позволите да ви върна назад, когато Румъния и България не бяха приети в шенгенското пространство миналата година, обратният ефект, който последва от това отрицателно решение за населението на тези страни, които бяха чакали десетилетия и половина, за да получат зелена светлина да продължат напред. Изцяло в нашите ръце, като страни, като институции и като граждани, да кажем да, когато са изпълнени критериите, не трябва ли да ви приемем? Европарламентът проведе пореден дебат от поредицата «Това е Европа». Този път с германския канцлер Олаф Шолц. Депутатите обсъдиха предизвикателствата пред общността и нейното бъдеще. В Страсбург е нашият специален пратеник Николай Кръстев, който включваме сега с подробностите. Николай, честит празник! Как вижда Германия бъдещето на Европа днес? Честит празник днес всички депутати и посетители на Европейският парламент в Страсбург получиха по едно знаме на Европейския съюз, което е символно за това да не забравят, че живеят в Европа, в Европейския съюз и че това, което днес най-необходимо е на европейците, е Европейският съюз, който дава своите основни ключови послания. Всъщност, днешния ден, както и ти каза от София, е ключов с речта, с посланията, които чухме от германския канцлер господин Шолц, които дадаха много ясно послание на къде трябва да се движи днес Европейския съюз като глобален играч. Затова не случайно Олаф Шолц каза, че се нуждаем от геополитически разширен Европейски съюз. Съюз, който ще може да влияе върху процесите не само на стария континент, а и в световен план, за да бъде глобален играч. В същото
на време, преди да продължим с това, ви предлагам да чуем и самия Олаф Шолц какво каза днес по време на дебата тук в Страсбург. Нека ви припомня само как се справихме с миналата зима в дух на солидарност и заедно с партньорите си. Три са поуките, които можем да си извлечем. Първо, бъдещето на Европа е в наши ръце. Второ, колкото по-единна е Европа, толкова по-лесно ще ни е да и гарантираме и едно добро бъдеще. На трето място, необходими са повече сътрудничество и повече откритост. Това е повелята на времето ни. Ако искаме да заздравим позицията на Европа в утрешния свят, Европа не бива да подчинява други държави и региони. Тя трябва да работи с тях, като с равнопоставени партньори. За целта Европейският съюз трябва да се промени. Необходим е един геополитически, един разширен, един реформиран съюз, един съюз обърнал поглед към бъдещето. Във всички тези области Европейският парламент за мен е двигател и съюзник. Ай, с теб вече има и събеседник, испанският евродепутат от български произход, Ева Мария Попчева. Госпожо Попчева, честит празник и на вас. Госпожо Попчева, от студиото ви поздравява с празника на Европейският съюз. Благодаря ви и на вас. Прекрасен ден днеска на Европа. Госпожо Бобчева, къде е днес Европейският съюз? Ето канцлерът Шолц, който е тук в един много сериозен дебат, който продължи тук повече от няколко часа, говори, че трябва да бъде геополитически играч Европейския съюз. Къде го виждате днес, вашите колеги, къде стоят в тази посока? Ами ние говорим за това, че Европейския съюз не може да излезе от кризите. Имаме толкова много кризи, които минаваме. Имахме финансовата криза 2008-2010, дори 2012, после сега имаме пандемията, кризата с миграцията, войната, високите цени на електричеството и така нататък, на инфлацията като цяло. И все говорим за кризи, нали, за които Европейски съюз някакси не може да излезе, но тези кризи също ни помагат някой път да се придвижваме по-напред. И той за това канцлерът днеска говореше за това, че Европейски съюз трябва да има по-голямо самочувствие, за да бъде геополитически, за това как се държим с нашите партньори в света като цяло. И за това, например, говори за отбраната, че трябва да направим една обща отбрана на ниво на Европейския съюз. Говори също за споразуменията, търговските, които трябва да направим с други държави извън нали, това, тези държави, които обикновено гледаме, не само с Щатите и така нататък, ами с други държави. Но в същото време обаче Европейският съюз, господин Шолц днеска говори, че трябва да бъде преоснователните договори. Това означава един по-силен Европейски съюз, така че да може да отговаря на всички тези кризи, за които вие говорите в момента. Реално ли е това да се случи, както го посъветваха ваши колеги от пленарната зала преди европейските избори? Не е реално да променим договорите преди европейските избори, но това, което ние... Свикването на конвент също. Точно така, да свикаме конвент преди това. Не ми се струва много реално, честно казвам, защото апетита в съвета, там където са всъщност държавите членки, не е много голям. Те, когато идват в парламента, всички казват, че са съгласни и всички говорят за това как трябва да променим гласуването в съвета, нали, между държавите членки, да не е с... да има вето на... за да е с мнозинство, а не е с... всичко да е с вето на различни държави. Членки. И затова Европейския парламент го говорим от много време. Не може да говорим за геополитически Европейски съюз, когато не може да вземем елементарни решения по външната политика, понеже се блокират от примерно Унгария или Полша, просто защото ги блокират с други въпроси, в които имат интерес техен, индивидуален. Или, например, говорише той днеска за това, че се налага също да взимаме решения с мнозинство в съвета, не само в парламента. Парламента винаги е с мнозинство по въпросите, например,
на данъчното облагане. Това също е нещо много важно. Това е ключов въпрос, всъщност. Това, което на мен ми се стори, че днеска той не говори за него, е нашата конкурентоспособност. Нали? Това е другото нещо, което ще ни помогне да бъдем наистина геополитическа сила на ниво. Всъщност Европейския съюз само може да е геополитическа сила, ако имаме този икономически потенциал, който го имаме до сега, но го губиме с страшна бързина. И той за това не говори, ми се струва, за икономическата ни конкурентоспособност с други, да не говорим само държави, ами въобще с останалия свят. Вие сте, освен испански евродепутат, но сте и българка. Да. Не случайно господин Шолц засегна, че разширяването на Западните Балкани трябва да бъде продължено. Каза, че това е поет ангажимент, трябва да бъде спазен до край. Същевременно той даде заявка и към държавите от постсъветското пространство, като Украина, Молдова. Каза, че се надяваме и Грузия скоро да се присъедини към тази група. Въобще как гледате ролята на Европейския съюз в тези два близки до нас региона? Много е важно това, което каза, и това също се отнася за дали Европейския съюз ще има геополитическа роля или не. Защото ако ние не се инволвираме и не се показваме, да, точно така, в Западните Балкани, в другите държави, като Грузия и други, които той спомена, Молдава и така нататък, просто там други интереси, икономически и геополитически интереси ги има на Русия, на Китай и така нататък. Затова е важно ние също да сме презентни там, да сме там, да им помагаме. Те трябва да се развият. Има много реформи, които трябва да направят. Но това също, за което трябва да говорим, е дали е реалистично Европейския съюз да се оголеми по този начин, да се разшири, без да сме реформирали първо начина, по който взимаме решения. Защото ако сега е трудно с 27 държави членки да взимаме решения, понеже всяка държава членка има вето, значи представете си, ако сме примерно 35. Значи ни преди това трябва да сме реформирали начина, по който вземаме решенията, за да въобще да може да абсорбираме други държави в Европейския съюз. Много са посланията, които господин Шолц отправи тук. Благодаря на те, благодаря на госпожа Попчева. За българското участие в дебата за Европа и какви са предизвикателствата пред общността днес на фона на войната в Украйна. По-рано Николай Кръстев разговаря и с българския депутат от Европейската народна партия Андрей Ковачев. Вижте. Честит празник! Честит празник на вас и на зрителите на Българската национална телевизия. Деня на Европа е изключително важен ден за нас, защото показва, че ние сме част от европейското семейство, откъдето бяхме откъснати за няколко десетилетия. И великата идея на Шуман и Моне за създаването на една Европа без войни, на Европа на сътрудничество, на Европа на взаимни комуникации, където свободно хората да се придвижват, хора, капитали, стоки, услуги, е реалност в една част от Европа. Ние смятахме, че на европейския континент никога повече няма да има война, но това се оказа, че не е така. И в бивша Югославия имаше война, и сега, разбира се, ужасният конфликт, не конфликт, извинявайте, война, ужасяваща, варварска война, която води режима на Путин срещу Украина, не забравяме преди това, и в Грузия, Абхазия и Осетия. Господин Ковачев, всъщност на това акцентира и в своето предпразнично интервю председателя на Европейския парламент госпожа Мецола, което каза, че конфликта в Украина продължава вече втора година. Той е ключов за стабилността на европейският континент. Как гледате на този въпрос, който ще продължава да очертава своето влияние върху всички нас на стария континент? Да, това, за съжаление, няма как да не е ключов въпрос, защото е свързан не само с Украина, а и с нашият всекидневен живот. Свързан е с абсолютно всичко. Нашата зависимост по отношение на енергийни източници, на икономика, търговия. Всичко е свързано и с изхода от тази война на територията на Украина. Възстановяването на териториалната цялост на Украина е в наш европейски интерес, в наш български интерес. Обратното, всяка
бих казал, териториална придобивка на агресора на, от територия, която не е, е чужда за агресора, ще бъде в наш ущърб и ще има много тежки последици за целият Европейски съюз, а мисля, че и за сигурността в целия свят, защото също така ще мотивира тяхната шпионска мрежа, агентура, която те имат във всички страни, включително и в България, да бъде още по-нагла и арогантна, което трябва да се опитаме да възпреме и да покажем и на нашето общество, че само чрез сътрудничество, чрез европейската интеграция, която имаме, може да имаме мир, справедливост, свобода, просперитет, по-високи доходи, повече предсказуемост и повече свобода. Господин Ковачев, вие сте член на Европейския парламент вече в няколко мандата. Каква е ролята на България според вас в европейското единно семейство? Къде стоим ние? България е допринасяла и допринася за създаването на нашата обща законодателна база в Европейският съюз, за нашата обща сигурност. Ние сме пълноправен член на Европейския съюз от 2007 година. Нашия глас се чува, нашите аргументи се чуват по важните теми за България, но не само и за България, за целия Европейски съюз, като глобален играч, като съюз, който задава стандартите, високите стандарти за производство на качествени стоки и услуги. Разбира се, екологичните стандарти, стандарти по отношение на дигиталните сфери, на изкуственият интелект, как една демокрация, примерно, може да се защити от фалшиви новини, от дезинформация. Ние само преди една година направихме един законодателен акт, който е първия в света, така нареченият цифровият акт, който урегулира задълженията на големите платформи, като Мета, като TikTok, ако искате, Google, които наистина имат огромно влияние върху нашия всекидневен живот и те трябва да имат съответно ангажименти към нашата свобода, към гарантирането на демокрацията и правовият ред, защото чрез техните алгоритми много лесно могат да бъдат провокирани различни движения, включително екстремистки движения. Добре, в сферата на енергетиката, това е ключов въпрос за стабилността на Европа и нейната икономика. Успяхме ли Европейския континент, Европейския съюз да излезем от зависимостта от руските енергийни ресурси? Статистиката показва, че сме успели. В момента Европейският съюз не е зависим, както беше зависим само допреди година и половина. Включително и България успя да диверсифицира своите доставки на природен газ от Азербайджан, чрез втечнен газ под терминалите, но това трябва да бъде устойчиво и във времето, а не само примерно за миналата зима, която, слава Бога, беше и не толкова тежка. Въпросът е сега, от който всички се концентрират, е за следващата зима да бъдем подготвени отново и да имаме достатъчно резерви, за да не се нуждаеме от руски газ, не само от газ, разбира се, става въпрос и за суров петрол и за всички други зависимости, които може да има от Руската федерация. Вие сте посветен на темата Северна Македония, познавате много добре динамиката там, но в последните дни станахте обект на забрана за влизането в страната. Как възприемате ставащото там? Изключително странно, неразбираемо, неадекватно, нелогично, защо правителството на Република Северна Македония се реши на тази стъпка, когато външният министър беше в Нью-Йорк. Аз само няколко дни преди това се срещнах с Бояр Османи. Имахме много приятелски разговор. По нищо не личеше, че има някакъв проблем. Явно премиерът и вътрешният министър Оливер Спасовски са се решили на тази безпрецедентна стъпка. Тук трябва да сме наясно за какво става въпрос. Страна, кандидат за пълноправно членство в Европейския съюз,
има забрана или издава забрана за член на Европейския парламент, независимо как се казва той. Слуховете, които ги имаше от февруари, че тази страна си е позволила да има черен списък, в който са може би десетина български и европейски граждани, е наистина безпрецедентно. Ние тук не говорим за Венецуела, за Северна Корея или за Китай, където знаем, че има такива списъци, или за Русия, или за Беларус. Ние говорим за съюзник в НАТО и страна, която е кандидат за пълноправно членство в Европейския съюз. А затова и беше толкова остра реакцията на комисията, на Европейския парламент, на българското правителство, разбира се. Историческото помирение е част от европейските ценности, част от идеите, които са свързани и с Деня на Европа и с цялото европейско обединение. Ние сме в Страсбург, един град, който е бил винаги повод за раздор между Германия и Франция. Сега той е град на обединението, където е и седалището на Европейският парламент и двете нации, германската и френската, които в вековете са били винаги смъртни врагове, в момента са най-добри приятели и съюзници и си сътрудничат във всички сфери. Това трябва да се случи и на Балканите, въпреки агентурата, инерцията на всякакви стари структури, УДБА, КОС, влиянието на Москва, на Сърбия, в различните структури, в академичния свят, в медиите. Тези неща трябва директно да се говорят, защото са много ясни откъде идва. Много ясни откъде има, какви са хората, които работят там. Аз тук ще направя критики от двете страни. И в АНБ, и в български служби, и насякъде трябва да има едно проветряване от старата агентура, зависимостите от Русия, от ГРУ, от другата страна, от старите структури ДСЕ и там от Байкос. На 9 май започва и тази годишното издание на Евровизия под мотото «Обединени от музиката». В 22 часа българско време е първият полуфинал. Музикалният конкурс се провежда в Ливерпул, Великобритания, след като победителят от миналата година, Украйна, не можа да го организира на своя територия заради продължаващата война с Русия. Водещи на предаванията са звездата от сериала Тед Ласо, Хана Лодингъм, певицата Алиша Диксън, Джулия Санина, победителка от Dancing with the Stars Украйна и съдия в украинския X-Factor, както и едно от най-известните лица на британската телевизия – Греъм Нортън. 15 песни ще се борят за 10 места за финала, а сред тях е песента на Чехия My Sister's Crown, която сънародничката ни Танита Янкова изпълнява рап-част на български език. 4 от държавите фаворитки за спечелването на таз годишното издание ще се качат на голямата сцена. Това са Швеция, Норвегия, Израел и Финландия. Ще участва и поп-свестата Рита Ора, която има специално изпълнение на полуфинала. Евровизия се излъчва на живо на официалния сайт на конкурса. А ако сте в София и искате да споделите поне малко от еуфорията на шоуто, за поредна година фенове организираха специално партии, за да гледат полуфиналите и финала заедно в пространството за култура The Steps. Входът е свободен. Така завършваме днес. Довиждане!